Ще направим още един урок. Един свип обръщане от страничен контрол. Сайт контрол. Когато са напанали, после ще го довършим, ще го наработим. След обръщането ще направим контра, един триъгълник от сайт. Тук сме, противника ни е взел сайт контрол. Първото нещо имаме рамка и аз тук, когато са нафанали, обичам да го фана по този начин за рамото и да го превера. Защо? Много хора, ако правят грешка, фащат така и стискат, човек ако знае какво прави тук, преса с рамото ще се фани и може да ме тапне, ако съм по-слаб физически. Аз не искам да се случи и затова тази с ръка ми е на рамото, за да мога да дърпам и тук се направя рамка. От тук следва да искам вече аз да направя обръщане. Обръщането днес, което ще правим е това. Държа тук, правя скаритка към него, влизам и изпъвам рамката към крака си, а не да го вдигам нагоре. Защото първо гравитацията работи за него и ще ми тежи повече. Ако го дръпна много, той ако знае какво прави, може да тръгне за триъгълно задушаване. Нали, ама при мен има души. Затова от тази рамка правя скаритка настрани и изпъвам ръката. Тук държа тази част трицепса като за арм краш. И сега вижте, тук е тънкия момент. След като съм изпънал ръката, правя едно мустирване. Крака ми е по този начин свитна, стъпал на земята и коляното е нагоре. Защо? Ако е тук долу, никото просто ще премине към мен. Ще ме премине и ще даде топ позиция. Тук няма как да мине и да тръгне минаш около себе и ще вдигна, нали? Така. Сега вижте, ще тръгна да мустирам на рамото си. Вдигам и мустирам напред към главата. Мустирам и сега ще направя едно ритане. Оп! И го обръщам. И минавам аз в сайт контрол. Айде ще го направим още веднъж да го видите. Тук сме, казахме скаритка, стопаване, мустирам, ритам, обръщам и аз съм в страничен контрол. Ясно ли? Айде!